позицията на ГЕРБ след записите от съвета на Продължаваме промяната. Ако си мислят, че те за 3-4 месеца ще направят ала-бала с нас и след 4 месеца ще решат нещо друго, а през това време ще си кадруват и ние поради това да пазим правителство, ще ги оставим да дощупят държавата, няма се случи. Какви нови условия постави партията на Борисов, за да има редовен кабинет? След разстрела само пред Нова говори бащата на съпругата на Къро. Аз мога да спра да плача. И тя остави три сирака, прекрасни деца. Часове след ескалацията на напрежението в Косово успокоили се обстановката в най-младата държава в Европа. Ден преди балотажа в Турция лирата се срина. Какви са нагласите и прогнозите на живо от специалните ни пратеници? Здравейте с новините на Нова в събота по обед. Аз съм Христо Калоферов. Обрат в позицията на ГЕРБ за кабинет с мандата на Продължаваме промяната Демократична България. Ключови фигури от партията на Бойко Борисов с недвусмислена позиция срещу политици от Продължаваме промяната. Пред Нова депутатът Тома Биков обяви, че преговорите между двете партии трябва да започнат от начало. А в състава на евентуалното правителство не трябвало да има партийни фигури, а само експерти. Според представители на ГЕРБ, записът на Радостин Василев връща преговорите между двете партии на изходното им ниво. Първи коментар на ситуацията след записа дойде и от вицепрезидента Илияна Йотова. Всичко по новата политическа обстановка от репортерите на Нова. Първо към Ивелина Николова и обрата в ГЕРБ. Ивелина, слушаме те. Добър ден! Все повече стават неизвестните за това дали ще има кабинет с втория мандат. След изнесените записи от Радостин Василев, в ГЕРБ са на мнение, че има разцепление в Продължаваме промяната. Според тях, процесът навлиза в нова фаза и преговорите трябва да започнат от начало. От Демократична България твърдят, че коалицията им с Продължаваме промяната е стабилна, но са категорични в друго. Няма да предлагат експерти за бъдещ кабинет. От записа, за който се твърди, че е с гласа на Кирил Петков, ще чуете какво казва той на своите съпартийци при вътрешнопартийното гласуване, дали да има кабинет с ГЕРБ или не. 24 часа след като Радостин Василев пусна предполагаем запис на разговори в Националния съвет на Продължаваме промяната, фокусът от партийно правителство е изместен. Според ГЕРБ, преговорите навлизат в нова фаза. Там има истински скандални неща. Вчера приключи ситуацията, в която Продължаваме промяната са тези, които поставят моралните критерии. Ако си мислят, че те за 3-4 месеца ще си направят ала-бала с нас и след 4 месеца ще решат нещо друго, а през това време ще си кадруват и ние поради това да пазим правителство, ще ги оставим да дощупят държавата, няма се случи. Според Биков, за разкол в редиците на ГЕРБ не може да се твърди. Разцепление имало при Продължаваме промяната. Продължаваме промяната, вече има разцепление, защото това е разцепление. Това се виждало и от записа, за който се твърди, че се чува гласът на Кирил Петков. След прегласуване, дали да има кабинет с ГЕРБ, резултатът бил 25 гласа за, срещу 24 против. Аз не знам какво означава. Всеки да си вземе позиция. Или го взимаме да или не, аз не знам какво означава въздържава. Не знам дали ми се кара този автобус. Ще си го помисля за себе си, но не мога аз да играеме покер и да караме и автобус на детската градина. Преговорите трябва да започнат от начало, за да може България да има правителство. Аз не виждам как в тази ситуация ние можем да подкрепим правителство, в което Асен Василев, например, е вице-премиер. Извинявайте. Във Фейсбук водещи фигури на ГЕРБ също излязаха с остри реакции. Делян Добрев, за когото се смята, че е против съюз вторите, пише: «Измами, далавери, преврати. Питат ме да не им се размине. Няма». А председателят на парламентарната им група Десислава Атанасова си послужи с цитат на самия Кирил Петков и написа многозначителното след всичко, което е чула вчера: «Вратата е и там». Това не е бунт. Подходът за нормализация и стабилизация е радикално различен от това, което чухме като запис.
Според Надежда Йорданова от Демократична България, записът е имал за цел да измести вниманието от приетия закон за отчетност на главния прокурор. Опита да се измести обществения фокус показва, че колкото напредваме, колкото по-близко идва радикалната съдебна реформа, толкова съпротивлението от всички страни се ужесточава. България има нужда от стабилно управление. Ние ще подкрепим това правителство. Елемент на разграничаване от партньорите им Продължаваме промяната, обаче се появява с друго решение. Демократична България, както и ГЕРБ, застъпва тезата за експертен кабинет. Ние няма да участваме с министри в кабинета. Считаме, че успешната формула на такъв кабинет би бил, ако той е отдалечен от представители на техните управителни органи. Бавенето от страна на президента е обезпокоително. Трябва да има непартийно правителство. За сега остава неясно кога Румен Радев ще връчи втория мандат и ще отиде ли Николай Денков да го получи като номинация за премиер. Ивелина Николова за новите настроения в редиците на ГЕРБ. И коментарът на вице-президента на събитията след вчерашния запис, пуснат от Радостин Василев. Според Илияна Йотова, той оставя тягостно впечатление, че се готви заговор срещу българската държавност. Йотова добави, че нищо добро не чака България след подобен опит да бъдат заобиколени европейските институции. Още за позицията на вице-президента, сега от Мия Димитрова. Мия, слушаме те. Добър ден. Сред политиците и слушали записа, разпространен от Радостин Василев и вице-президента Илияна Йотова. Тя коментира, че съдържанието, което е чула, е изключително притеснително и по думите и от него става ясно, че се прави опит да бъде завладяна държавата, като безпрецедентно пък определи и вкарването в записа и споменаването на водещи европейски политици. Става въпрос за споменаването на председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайн, както и на председателя на Европейския съвет Шарл Мишел от гласа, който се смята, че е на Кирил Петков. Йотова отговори и на вчерашните обвинения, че президентът умишлено бави връчването на втория мандат на Продължаваме промяната Демократична България, като беше категоричен, че държавния глава спазва Конституцията, а според нея няма срок, в който да бъде връчена втората папка. Припомням само, че при връщането на първата папка от страна на Мария Габриел, Румен Радев заяви, че ще връчи втория мандат до дни. Как ще коментирате записите, които изтекоха вчера? Много ми трудно да ви дам отговор. Аз бях, може би, от тази по-малка част от българските граждани, която наистина вярваше в това, което кандидатите за министър-председатели в лицето на госпожа Габриел и академик Денков говориха цяла седмица. Че действително се мисли за стабилно правителство, което в кратки срокове да реши най-наболелите проблеми на хората. Големият отсъстващ от това, което чухме и прочетохме, са българските граждани. Там не се говори нито за бюджет, там не се говори за доходи, там не се говори за инфлация. Там се говори за това как трябва да бъде завладяна страната. От мен остава тягостното впечатление, че се готви заговор срещу българската държавност. На всякакви нива, във вътрешно-политически план и във външен. Тъй като по безпрецедентен начин са замесени имената на водещи европейски политици. Нищо добро не чака България. Познавам добре европейските нрави и подобен опит да бъдат дискредитирани тези институции няма как да бъде необелязан. А на събитието, на което беше вице-президента Илияна Йотова, беше и кандидата за министър-председател на ГЕРБ СДС Мария Габриел при правителство с ротация. Тя обаче отказа да коментира вчерашните записи, които бяха разпространени, но чуйте още. На мен ми е много важно с изпълнителна комисия да знаят моето мнение и моето виждане. И това смятам да направя днес. Ядосана звучите. Аз винаги съм усмихната и не бива да се бъркат емоциите с твърдостта, принципността и прозрачността и принципи, които се спазват от начало до край. Тук видяхте ли принципи в този запис? След обяда ще ме чуете. Сега към останалите теми от деня. Първи коментар на близките на убития в Южна Африка Красимир Каменов. Пред Нова говори бащата на съпругата на Къру. Петър Кочанов живее в Съединените щати. С него разговаря нашият кореспондент Ясен Дараков. Петър Кочанов е един от най-добрите български пловци през 70-те и 80-те години на миналия век. Научава за смъртта на дъщеря си, час след убийството от служител на семейството в ЮАР. Загубата е важна. По принцип е казано, че жените не трябва да се закачат децата, но тези хора, които направиха това нещо,
са някакви злодеи. От нея нищо не зависи. Абсолютно. Той си решаваше сам всичко. Гергана Кочанова е била модел. През 2005 година заминава за Чикаго, а 4 години по-късно се ражда първият и син Красимир, кръстен на баща му. Най-добрата майка на света. Аз ти мога да спра да плача. И тя остави три сирака. Прекрасни деца. Аз също израснах сирак. Не знам какво е. От бизнеса нищо няма да остане. В България от неговия бизнес. Той имаше голям бизнес, но нищо няма да остане. Никой не разчита на това. Край. Всичко свърши. Това е. Мисля, че ще му го разграбят. Да. Не напразно. Аз само казвам, че всичко около него бяха предатели. Всички. Той беше сам срещу всички. Това беше. Той беше голям шкар. Голям шкар. Много се обичаше децата. А у нас 27 мигранти бяха открити в камион за хранителни продукти край Лясковец. При рутинна проверка на полицията около 5 часа тази сутрин на спряно превозното средство, в което са намерени млади мъже, сред които и непълнолетни и малолетни момчета от Афганистан. Шофьорът е бил задържан, след разпит е бил установен и поръчителят Каналджия, който е от Димитровград, казват разследващите. Образувано е досъдебно производство за незаконно преминаване на българската граница. От Агенцията за закрила на детето вече работят с непълнолетните и малолетни мигранти. Очаква се шофьорът да бъде изправен още днес пред съда в Горна Оряховица, където ще бъде гледана мярката му за неотклонение. Редица държави остро осъдиха ситуацията в Косово след вчерашната ескалация на напрежението в северните сръбски общини. При тежки сблъсъци между силите на реда и демонстранти десетки бяха ранени, сред тях и полицаи. Това стана след като пред сградата на общината в косовския град Звечан се събра група недоволни, която се опита да попречи на новоизбрания етнически албански кмет да влезе в кабинета си. Заради напрежението, сръбския президент Александър Вучич постави армията в пълна бойна готовност по границата с Косово и обяви, че ще свика извънредно заседание на Съвета за национална сигурност. А късно с нощи Вучич заяви, че се оттегля от ръководството на партията си. Това стана след безпрецедентния натиск от обществото, след двете масови стрелби в Сърбия, които отнеха живота на 18 души. И данас, као да су намерно... Отутре аз ще бъда президент на всички граждани на Сърбия, но не и лидер на политическа партия. Отутре начело на нашата партия ще застанат способни хора. Заради кризата ние преоткриваме себе си. Изправени сме пред труден период, вероятно най-трудният за Косово и Метохия. Никога не сме били изправени пред по-тежка криза. Веднага след края на този митинг ще проведем заседание на Съвета за национална сигурност, на което ще обсъдим ситуацията в Косово. Опасявам се, че няма да е нищо добро предвид замесените. Властите в Киев твърдят, че Русия подготвя мащабна провокация в Запорожката атомна централа. Не за първи път Украинското министерство на отбраната обвинява Москва в инсценировка на подобни инциденти в опит да прикрие загубите си на терен. В този случай военното разузнаване на Киев съобщи, че руснаците планирали обстрел на централата. Целта на подобна провокация би била да задейства международно разследване за радиационните последици, по време на което всякакви бойни действия биха били прекратени. Причината за опасенията е нарастващата военна активност около Запорожие, но според украинските власти, Русия също е нарушила планираната ротация на инспекторите, базирани в централата. Рекорден спад на турската лира ден преди балотажа на президентските избори при съседите. На финалната права един срещу друг се изправят действащият президент Реджеп Тайип Ердоган и основният му опонент Кемал Кылычдароглу. Още за прогнозите ден преди вота от нашите специални пратеници в Турция Михаела Карабелева и оператора Сафуан Алкюрди. Добър ден, Михаела! Добър ден. На прага на втория тур за президент двамата опоненти закриха своите кампании в Истанбул. По време на един от последните си предизборни митинги настоящият президент Ердоган се обърна към своите симпатизанти с думите, цитирам: на 28 май ще продължим пътя си към велика и силна Турция. Кылычдароглу също избра да закрие кампанията си в Истанбул с среща с балканските изселници. По време на тази среща Кылычдароглу прожектира клип на Ердоган от преди 30
10 години, в който клип той е критичен към пристигането на българските, изселници. Очевидно е, че тук кампанията е изключително жестока, но е много трудно да се прогнозира какъв ще е изходът от тези избори и кой ще спечели, въпреки че Ердоган има преднина от първия тур. Но какви са нагласите в навечерието на балотажа? Разказваме сега. Втората битка за Турция ще е по-непредсказуема от първата, смята политическия консултант Неджади Юскан. Според човека, грижил се за кампаниите на кмета на Истанбул и редица други политици в Турция, голямата борба ще е разпределението на гласовете на третия кандидат. Попитахме ги кой кандидат ще подкрепите. 45% от тях казаха ще гласувам за Кълъчдаръоглу. 20% от тези избиратели казаха ще гласувам за Ердоган. И останалите заявиха няма да гласувам. Така че първото и най-голямо парче от пая ще дойде от поддръжниците на Синан Оган. Състезанието между двамата опоненти се е променило коренно в последните дни, твърди Юскан. Кълъчдаръоглу използваше езика на надеждата преди и по време на първия тур. Сега той залага по-скоро на езика на страха, както Ердоган. Така че два езика на негативно говорене се състезават в момента. Много непредсказуеми са ходовете на Ердоган, смята политическия консултант, и не е за подценяване преднината му от първия тур. Той има 4% преднина. Той може да използва чисто психологически, за да накара своите симпатизанти да отидат до урните. Но част от тези избиратели са разочаровани, защото Ердоган не успя да спечели от първия тур. Изненада за немалка част от хората в Турция се оказва голямата подкрепа за Ердоган в районите, пострадали от земетресенията. Ердоган каза на тези хора, че ще построи техните къщи. Половината ще се плати от правителството, а останалата част хората ще изплащат за период от 20 години. Кълъчдаръоглу им обеща, че ще ги построи държавата, но това беше много невероятно обещание за хората и те избраха да се доверят на Ердоган. Защо? Защото в историята на Турция правителството никога не е правило нещо за хората без да иска пари. За новините на Ново от Истанбул, Михайла Карабелова. Повече от 1300 км само по суша. Това е новата отбранителна линия в Европа. От 4 април Финландия вече е член на НАТО, а руските власти твърдят, че промяната крие риск сегашния военен конфликт да се разшири. Тази събота в темата на Нова Мартин Георгиев и Росен Илиев тръгват към Суоми, както самите финландци наричат страната си. Пристигаме в столицата Хелзинки, за да проверим как членството на скандинавската страна в НАТО се отразява на обикновените хора. Срещаме се с Станислав Тодоров, който е родом от Русе, но вече 20 години живее в Финландия. Готовността за война тук не се натрапва, е по-скоро невидима. С Станислав тръгваме в посока границата с Руската федерация. Най-близкото градче се нарича Иматра, където населението е смесено. Финци и руснаци. Тук напрежение между двете групи хора на пръв поглед нямало. Шушукани, когато чуят руска реч. Минути след пристигането ни в Иматра виждаме и първи автомобил с руска регистрация и семейство, жена с дете. Никой не очакваше, че така ще се случи, но така се случи. Това е огромна мъка за всички жители на Русия. На нас ни се наложи да бягаме от Русия. Мъжът ми намери работа в Финландия и ние останахме тук. Идва и втори автомобил в центъра на пограничното градче. Той е на местни финландци. Колата е историческа. Плимут от 1939 година. Годината на руското нападение над Финландия. Кале и неговата съпруга са учители и демонстрират прочутата финландска толерантност към своите съседи. Много руснаци живеят в това градче. Те са нормални хора и ние сме свикнали да живеем с тях и нямаме проблеми. Отиваме и до граничния пункт на Финландия с Русия. Тук всичко видимо е спокойно. Виждате зад мен ето този участък между двете граници на Финландия и на Руската федерация. Участък от ничия земя, където започва строежа на оградата, която трябва да е с дължина 1340 км и има за цел да предотврати незаконната миграция. А такава се очаква. След като Финландия забрани свободното придвижване между двете страни, което беше факт до началото на войната в Украйна. Сега, за да влезеш от Русия в Финландия, трябва да имаш много сериозна причина. Близък роднина от другата страна или покана и гаранции, че ще се върнеш. История от зоната, където нова защитна ограда вече пресича Европа. Очаквайте темата на Нова тази вечер, веднага след новините в 19. Сега курс към Черноморието, където това лято на помощ на хотелиерите и ресторантьорите идват роботите.
Доколко са полезни? Възможно ли е изкуственият интелект да замени човешкия фактор? Емил Дамянов разказва. Седнете, моля. Някой ще дойде скоро при вас. Ето така ще ви посрещнат, ако сте клиент в ресторанта на Десислава. За доброто ви обслужване ще се погрижи робот. Ние се стараем да сме в крак с времето. Четем, интересуваме се и точно това беше и причината да си купиме и да ползваме, защото гледахме сме от първите. А дали роботите ще изместят аналоговите сервитьори? Интересни са, иновативни са, на всеки му прави впечатление. Може да сервира, да отсервирва, да приветства гостите, да ги напътства. Зависи какви команди ще се зададат. И наистина, оказва се, че роботът може да свърши доста от работата в ресторанти и хотели и не очаква бакшиш. Носят храната до масата, зависимост от организацията на самото заведение. Може да клиентът се взима сам или да помага просто на сервитьора да стигне до масата. Съответно това се разтоварва. Това са 4 тави по 10 кг, което е невъзможно за всеки един младеж, който е на работа или не толкова. С едно натискане на бутона робота се връща с 40 кг мръсничени. Аз съм много привърженик на тези иновации и изобщо този вид дигитализация, но със сигурност това нещо трябва да се съчетава с живите хора. Дали обаче роботът може да измести живите хора? Имаме вече клиенти, имаме ресторантьори, имаме супермаркети, които са ни се довериха. Човешкото отношение, човешкият подход, усмивката в ресторантите, с красивите сервитьорки, със сигурност не биха ги, никой робот не би ги заменил. Затова и според експертите и хотелиерите, машините могат да помагат на хората, но не и да ги заместят. Ръцете ти са топли. Мяу. Вкусовете на традиционната кухня на област Хатай от пострадалия при разрушителните земетресения в Турция район ще завладеят Пловдив. Събитието, което започва в този час, е организирано от консулството на Република Турция в знак на благодарност за българската помощ в невижданото бедствие, ударило южната ни съседка. Благой Бекриев разказва още за тази инициатива. Добър ден, Благо! Здравейте! Осмият кулинарен фестивал «Етнокухня на колела» се провежда в подножието на едно от тепетата в Пловдив – Младежкия хълм. Един от акцентите тази година е гостуването на турската общност с традиционната храна от Хатайския регион, който е един от най-пострадалите при разрушителното земетресение в южната ни съседка. Лично генералният консул на Република Турция в Пловдив, Корхан Кюнгюрю и съпругата му раздават дюнери, кесър и турска баклава на всички посетители в знак на благодарност към българския народ, който оказа помощ на пострадалите. Другите акценти във фестивала са ястията от Италия, Сърбия, Украина и Русия. Посетителите могат да опитат от сладкишите и десертите на еврейската кухня. Армейската общност също е тук със своите вкусови предизвикателства. Фестивалът тази година се провежда под мотото «Мир за света». Ще има и два циркови спектакъла на открито. Панаирът продължава и утре. Благой Бекриев ни покани на вкусно събитие в Пловдив. Благодарим. Такива бяха по-важните и любопитни теми до този час. Следват спортната емисия и прогнозата за времето. Приятен следобед с Нова. В интернет новините са на nova.bg.